И здравейте хора, днес познайте на какво ще играем. Overgrowth. И започваме от началото, ще правим продължение на Майнкрафт, но нещо стана с сървъра и затова ще е в нов сървър. Around. Добре. Дай да видя контролите. С това. Може ли да плувам? Какво стана, бе? Да, разбрах. Умрях. Да, вече това... Няма да четем тези неща, за да ни е по-трудно. Press to jump. Ой! Добре, тук ще се кача сигурно. Това ще е голям скок. Бъй. Сега ако падна в тази вода, ще отида ли в началото? Добре, няма проблем. Това май са лошите. Добре, не ме интересува. Добре, чао. Умри, бе, защо още си жив? Ау. Искам да пробвам нещо. Ако скоча и ударя, какво ще стане? Защо съм толкова слаб? Добре, това е яко. Яко е. Признавам си. Добре, какво искаш? Добре, не ми пука. Сега се качваме сигурно на тук. Вау, много яко. Пак ще... Стигате! Извинявам се. Така, минавам от тук. Ама, скочи де. Така. Удушихте. Хопа! Ау! Станах на бумеранг. Къде отиде това? Това ти ли? Не. Ама къде си, бе? Къде си в това? Той нашия се тръгна. Ама, къде отиде нашия? Чакайте малко да се самоубия, че нещо стана. Уи! Добре. Сега. Да е това душа. Така хубаво. Ха, да ти е гадно. Пиу! Ау! Станах на бумеранг. Умирай! Хубаво ли? Така да ти е гадничко и мазничко. Добре, да? Като цяло не ми пука, ама. Айде бе, сега ме зарежда, че... На такива места трябва да ме зарежда, което е много зле. Добре, не ми пука. Ама, какво трябва да правя? Да задържам то. Десен бутон трябва да задържам, за да му правя хватки. 3 хватки. Мога ли да те влача? Мога да те влача! Ей! Сега... Какво това е? Това добри ли са? Както винаги не. Здравей. Пиу! Как го направих това? Добре, продължавам напред. Айде бе! Не ми пука какво ми казваш. Поне аз съм кафяво зайче, а не такива грозни и черни.
разбих си гърба. Той е с нож! Той е с ножовка! Ау, ау. Добре, Enter. Като натискам Enter, ми минава в целият текст. И не трябва да слушам какво трябва да ми казват и... Да, разбирате. Какво е това? Ножовка. Ей, съвсем мога да извадя ножовката. Ей! Добре, прибирам си ножовката. За сега нито един път не сме умрели. Което е доста добре. О, пак някакво гадно село и гнусно. Ау! Ау, ау и ау. Аре, подпали се, бе! Падни в огъня, ще е много яко, ще е много сатисфай. Извадих ножовката. Става напечено. Мога да удрям два пъти. Това не го знаех. Ама, наръгай му шибаната ножовка. А така, ще умираш. О, не, някакъв голям. Какъв е това? Бъй! Ау. Мале, той е силен! Чай да взема ножовката и да си я прибера ето така. Еми, не ме интересува каквото казваш. Сега да почакаме да зареди. И готово, сигурно. Да. Игричката е доста красива. Не е толкова анимационна. Пак е яка. Яка е, признавам се. Изтеглете си я. Но да знаете, играта е за компютър. Няма за телефон. Опа. Хопа, предно. Как го направи това? С десен бутон и скок. Въй! Добре, сега някак трябва да мина покрай това. Ето така сигурно. О, да! Стана! Тук трябва само да скоча. И отново това по стената. Хоп. За първи път умрях. За втори. Даже не знам си за кой. Така. Бъй! Не падай, бе! А така. Сега какво има тук? Вау! Много интересно. Някаква сграда. От дърво. Вау! Чао! Няма да те спасявам. Ще те душа, да ти е гадно е така. Някакви други? Освен него. Така. Направо ланшот него. Тоест, един път го ударих. Не, той е жив! Не, това е някакъв друг. Ау, паднах си на гърба. Добре, влизам в сградата, не ми пука. Ама, аре да качи се.
Ти си голям, бе! Хопа! Паднах. Винаги съм мислил... сега се замислих какво има тук горе. Ти май нещо не може да се пита. Абе, къде отиди, бе? Мръсник такъв. Ау, ето те. Мале, ти си грозен. Бъй! Падай, бе! Падай, бе! Атака. Така, да ви кажа, мисля това видео да приключи тук. Ако ви е харесало, последвайте, напишете коментар да правя част 2 и лайкнете това видео. Чао!